Всички напред! Мандако, не умреме тука, ще ти следваш и едно. Само беше, обръщаме. Ако се обърнем или падне някой, гледаме да сме близо до лони, гледай малко на въжето. Добре? Бъде сега за паралията. Айде в паралията! Бързо! Ай! Давай! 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 Напред! Сушилнята! Напред към сушилнята! Стоп назад! Стоп! Назад! Назад! Назад!